Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Първият ни гост днес е Тома Биков, депутат от ГЕРБ. Здравейте, господин Биков. Здравейте. Сега, за първи път ГЕРБ ще се явява на избори в коалиция с СДС. Защо? За да не се чувства просто СДС като брошка на ревера ви или защото се опитвате да разсеете и да объркате още повече гласовете вдясно? За пръв път на парламентарни избори. Да. Иначе да. Ние имаме опит с СДС на европейските избори, на определени места и на местните избори, които минаха. Считаме, че представянето ни на европейските избори заедно с СДС беше успешно и работихме добре и без някакви излишни напрежения. Имаме съвместимост, така че е по-скоро логично да бъдем в коалиция с тях. Ще да бъде така по-щекотлив въпрос, ако не бяхме с СДС дори. Това ще да е неочакваното, отколкото сегашната ситуация. Добре, какво става обаче с проветряването, господин Биков? Помним думите на премиера, който беше казал, че за тези избори ще има проветряване, нови хора, които да мислят с главите си. Голямо значение има в тази политическа, популистка ситуация, че трябват авторитети. Еми, въпросът с авторитетите, той не е въпрос на ГЕРБ само. Аз смятам, че по принцип имаме криза на авторитетите в нашето общество, пък може би и не само в нашето. А иначе за така нареченото проветряване, то е по-скоро образ на това, че една партия трябва да се променя и че трябва да бъде на висотата на предизвикателства, пред които се изправя. Това не означава, че някой във времето е сбъркал, просто има момент, в който има нужда от ново поколение. И то не в възрастовия смисъл, а ново поколение политици, които да се справят с новото поколение проблеми. Добре, дайте ни пример. На какви хора залага ГЕРБ в предстоящата кампания? Кои хора ще влязат в листите? Вие авторитет ли сте? Аз, ако трябва да продължа риториката на премиера. За да бъда напълно честен, ще ви кажа, че аз не участвам в процеса на редения на листи. Аз имам други... Ама не сте ли водач на листа? Завъртяха ви името вече? Не, нито един водач на листа в момента, така че нашите номинации приключиха преди няколко дни и... Ама не се ли бавите, защото вашите опоненти вече и обявиха и хора, въртят се, коментират се. Аз смятам, че едно добро обмислене на стратегията на следващия парламент, защото реденето на листите представлява по-скоро това. Каква ще бъде нашата стратегия? Това представлява и някакви вътрешна надпревара, разбира се, че спорове. Това е така най... може би интересният момент в този 4-годишен период, когато се редят листите, но в крайна сметка ръководството на ГЕРБ, в което, пак казвам, аз не участвам в този процес, от една страна трябва да балансира структурите, от друга страна трябва да изгради стратегия за поведението на ГЕРБ в следващото народно събрание. Това от какви хора има необходимост, кой с какво ще бъде полезен и на тази база, разбира се, вземе и тези важни решения. Сега вие на два пъти казвате, аз не съм от хората, които участват в това решение в редене на листите. Кой участва в това редене на листите? Чухме комисия. Господин Харизанов, който не. Каза, че е номинирал, предложил е 3 души за номинация. Той ли ги член реди? На ГЕРБ. Всеки член на ГЕРБ има право да предложи 3 души, за да ги номинира за. Чува се и, че господин Владислав Горанов също ги реди. Той листите. Също има право на 3 души. Но решението, в крайна сметка, ще се вземе от изпълнителната комисия и от хората, които участват. Това е практически от централното ръководство. А от самите ли структури предложения идват ли или само каквото се каже от централното? От самите структури идват предложения и номинации и тези номинации, разбира се, ще бъдат отчетени на централно ниво. Те не се правят само за да може някакви хора да се кажат. Но вие казвате за момента, вие, например, не сте водач на листа, защото това се каза, че сте в Бургас, даже ако не греша. Сега. Това какво ще пише в един или друг сайт, естествено, интересно. Тоест, потвърждавате или не? Не, не потвърждавам нищо. Аз единствено мога да благодаря на всички хора, които са ме номинирали. Разбирам, че има и в Бургас такива хора, и на други места, и в София, в моя район, който е 24-ти район.
Изключително съм благодарен за това доверие, но в крайна сметка решението къде ще бъде и къде ще бъде най-вече полезен, защото това е най-важното при една номинация и изобщо в каква роля ще бъде полезен, е решение, което трябва да се вземе от изпълнителната комисия. Ще видим ли известни лица? Ами, предполагам, че ще видим. Сега, това е публична професия, така че със сигурност известни лица ще има. Като казвате, ГЕРБ ще заложи на нов тип политици. Какво имате предвид? Не нов тип. Ново поколение по-скоро. Какво означава това? И то не на всяка цена и не при всички случаи. Аз съм убеден, и това е мое лично мнение, тук не говоря даже от името на ГЕРБ, убеден съм, че в една партия промените трябва да бъдат на време, трябва да бъдат плавни, трябва да има приемственост прямо предишните хората, които са участвали в процеса. И на всичкото отгоре една партия не се изчерпва с своите депутати, с своите депутатски листи. ГЕРБ е голяма партия и тя има най-различни възможности, в които един човек може да покаже най-добри си качества. Знаете ли, вие казвате промени. След 10 години в управлението има ли какво ново да предложите? Има ли с какво да ни изненадате? Убеден съм, че има. Ние ако нямаме какво ново да предложим, означава, че сме построили вече комунизма и няма нужда изобщо от нас. А след като се явяваме на избори, означава, че сме в ситуация, какво в която... предлага ГЕРБ? Предлагаме да се справим с огромните проблеми, които стоят пред и предизвикателства, които стоят пред България, стоят и в европейски и световен мащаб. Ние затова се явяваме на избори, за да решаваме проблеми, а не за да кажем какво мислим по един или друг въпрос. Защото веднага след изборите ще трябва да се взимат много бързи решения, много гъвкави решения. И едва ли има днес човек, който да знае какво ще се случи след 4 или 5 месеца на фона на тази пандемия, която върлува. Така че ние смятаме, имаме готовност да управляваме тази криза. На всичкото отгоре всеки български гражданин може и да си направи оценката за нас, пък от това, което сме направили до момента. Да, защото нали си давате сметка, че всеки път, в който кажете за нещо, ще ви се зададе въпроса, а вие защо не го направихте и не го свършихте, като имахте 10 години? Зависи за кое става въпрос, но ние сме предвидими в този смисъл на думата, с всичките си грешки, с всичките си недостатъци, но българските граждани напълно спокойно могат да знаят дали ни харесват, дали могат да ни се доверят. Аз смятам, че по-голямата част от българските граждани ще се доверят на ГЕРБ. Сега, вие, понеже казвате, ще трябва да се решават проблеми, които кризата и пандемията постави от тук нататък, само че ДПС днеска, например, казва, че иска да бъде изслушан вицепремиерът Томислав Дончев, точно заради това, защото смята, че вие се бавите. Сега, бързането на всяка цена във всеки един момент не винаги е най-добрата стратегия. Ние виждате, че дори по отношение на мерките, свързани с здравето на хората, сме изчаквали момента, в който е най-подходящо да се въведат и след това е имало и резултати от тези мерки. Не винаги трябва бързото действие, добро действие. Колкото до искането на ДПС, това е по-скоро част от обществения дебат за тези средства, които практически ще трансформират и предстои да помогнат за трансформирането на българската економика. Един изключително сложен и тежък процес. Между другото, аз съм сигурен, че в тази посока трябва да се търси и да се намират консенсусни точки между всички политически сили, защото става въпрос за огромна промяна, която може да бъде и много травматична. Ще видим дали ще има консенсус. След вас ще разговарям с Станислав Анастасов, който е заместник-председател на ДПС. Свършил. Този дебат ще се води и в цяла това. Европа. Добре, кой ще обаче големият кос на ГЕРБ в предстоящата кампания, защото срещу вас се очертава един сериозен опозиционен фронт? Ами, големия кос е ГЕРБ като формация, която може да отговаря на предизвикателствата, да ги анализира, да ги вижда, защото това също е важно качество. И информация, която през последните години е показала, че във времена на криза може да се справи, защото ГЕРБ беше в управлението на страната в няколко кризисни момента. Световната финансова криза от 2008-2009 година,
След това мигрантската криза, която мисля, че беше отговорена успешно. И сега тази здравна криза, която е безпрецедентна последните 100 години. Знаете ли... Така че ние от неволята ни научи да управляваме кризи. Да, обаче страхувам се, че хора, които тръгват с лозунга, че ГЕРБ, ако се махнат, всичко ще се оправи, просто някакво друго да кажат. И те са крайно неподходящи за подобна сложна ситуация. Това са хора, които... Само, че които са сега добри имате самочувствието, че управлявате времена. Тази криза. Така ли да ви разбирам? Да, ние управляваме кризата, защото ние взимаме решенията и то най-вече правителството да взима решенията за... Ама ако управлявате тази криза, защо бизнесът е недоволен и защо сме на последните места по вакцинация? Това, нали? Че коя криза точно управляваме? Кризата, това, че управляваме кризата, не означава, че тя е нещо хубаво и нещо прекрасно, да всички да са доволни. Аз съм твърдо убеден, че всеки или огромна част от българите ще платят наистина тежка цена за тази криза. И държавата се опитва да помогне тази цена да бъде малко по-малка, да омекоти различните удари. И смятам, че се справя в това отношение. Сигурно правим и грешки, пак казвам, но наистина решенията, които се взимат, трябва да бъдат бързи и гъвкави и ефективни. Добре, помним, че политическите анализатори много отбелязваха, когато бяха предишните евроизбори, че премиера се качи на джипката, започна да обикали страната и благодаря на харизмата, някак си, казват анализаторите, нещата ви се получиха. Пак ли ще разчитате на това? Знаем, че от джипа нещата изглеждат по-различен начин. Разбрахме го от това, господин Нанков. Обаче, знаете ли, дали този път това ще проработи? Тези неща са неща, които се виждат на повърхността. Бойко Борисов се качва на един джип, обикаля страната и печели европейските избори. Зад това нещо, за тази повърхност или под тази повърхност стоят усилията на огромен брой хора, които са наши членове, симпатизанти, привърженици, които водят една добре организирана кампания, успяват да стигнат от врата на врата до всеки и в крайна сметка ние вече виждаме и джипката, и нашите опоненти си мислят, че като тръгнат да се снимат с едно телефонче по страната, ще спечелят изборите, а зад себе си нямат никой. Голямата сила на ГЕРБ е хората, които са от ГЕРБ. И хората, които подкрепят ГЕРБ в цялата страна. Не е джипката тази, която печели изборите. Борисов има пък качествата да насочи цялата тази енергия в някаква позитивна посока и тази енергия да бъде осъществена не само през печелене на избори, но и в рамките на властта, това е вече съвсем друг въпрос. А готови ли сте за опозиция? Разбира се, че сме готови. За нас това е по-лесният вариант. Тома Биков, ГЕРБ, благодаря ви. Благодаря. Останете с нас, след малко продължаваме. Още от деня продължава с следващият ни събеседник. Това е Станислав Анастасов, който е отскоро заместник-председател на ДПС. Здравейте! Добър вечер, госпожо Златарева. Добър вечер на зрителите на Българската национална телевизия. Сега, чухте, предполагам, преди малко. Попитах господин Биков като представител на ГЕРБ по повод тяхната готовност за този национален план за справяне с пандемията и кризата. Въпрос, който вие днес поставихте. Бързат. Не е хубаво да се бърза, беше отговора на ГЕРБ, а вие искате да си слушва вицепремиер. Какво ви притеснява? Вижте, ние всъщност поставихме този въпрос преди няколко месеца. Поставихме го още и миналата година, когато Европейската комисия сложи абсолютно ясни срокове, а именно, че до 30 април финалните версии на тези планове трябва да бъдат одобрени. Бързането се получава, когато човек закъснява. Това се случва и в момента. Ма те нямат вид, че закъсняват. Не дават, не казват това. Напротив, даже чухте ли днес премиер и господин Дочев какво казаха? Не, съжалявам, не съм ги чул наистина. Припомняте ми. Значи, това казаха така. Премиера говореше за 60 милиарда лева, които ще дойдат в страната ни следващите от години, от които 50 милиарда са грантове. Вице-премиерът Томислав Дончев каза, България сред държавите, които се движат най-бързо в подготовката на плана за възстановяване, публикуване
публикувана е вече и новата версия на плана след обществените обсъждания. Господин Дончев казва, добрата новина е, че специално за бизнес има предвидени нови 900 милиона лева в три фонда, освен тези 800 милиона, които са останали от първия вариант на плана. Предвижда се тези пари да станат максимално бързо достъпни в България. Първата част от изказването е вярна. Тези пари наистина са предвидени за България. България обаче трябва да направи две много комплексни програми. Едно е програмирането за кохезионните фондове. Ние задаваме въпрос и за двете, искаме изслушване. Другото обаче, което е по-непосредственото, е плана за възстановяване и устойчивост, националния ни план. Той трябва да бъде готов в финалната си версия, т.е. след множество обсъждания до края на април месец. В момента има версия 1.1, струва ми се, което се представи за втора междинна версия. А ДПС дадохте ли някакви предложения? Какво предложихте вие в този план? Имаме много предложения. Имаме много обаче политическо ноу-хау, което ще дадем тогава, когато е момента. Направихме нашите евродепутати. Тоест, пазите си в тайна, да не ви откраднат идеите. Не, не си пазим в тайна. Напротив, ако видите програмната декларация на последната конференция на ДПС, ние много ясно казваме какво трябва да се свърши. Между впрочем, госпожо Златарева, ние говорим тези неща за чиста околна среда, чиста вода, чиста храна, чиста енергия, дигитални технологии. Говорим още от 2016 година. Никой не ни чува, Европейската комисия ни чу, сега това е европейска политика, България трябва да изпълнява. Но, има едно голямо но. Ние трябва да си напишем домашното и най-вече да направим така, че тези пари да стигнат максимално много до бизнеса и да привлекат капитал от частните пазари. Сега, вие казвате да си напише България домашното. ДПС написа ли си домашното? Защото виждаме, че по-голямата част от заместник-председателите в ДПС, включително и вие, имате ресор и зелен пакт, нали? Който се отнася до плана на Европа за въглеродната неутралност, по който средствата за България възлизат на над 1 милиард евро. Защо е този акцент в ДПС? Да, написали сме си домашното, дори малко по-рано, за да сме готови. Ако ми позволите една много малка корекция. Зеленият пакт е план за растеж, нова стратегия за растеж на Европейския съюз. Именно за това е акцент за ДПС, защото това е шанс за България да направи един скок в развитието си. Да наваксаме онези пропуснати 10 и повече години, в които ние наистина останахме по-назад в Европейския съюз. Добре, какво ще правите? Дайте една идея. Казали сме, например, трябва да се използваме в момента, в който се сменя енергийната база на целия Европейски съюз, именно преминаването към водорода, и ние да сме едни от първите, които мащабно да го разгърнем. Мащабно. Защото това ще ни даде първо енергийна независимост. Моля? Водородна централа. Има ужасно много предложения. Има ужасно много приложения. Страшно много приложения. И има какво да вземем дори на готово, ако искаме от други, защото другите са по-напред от нас и ние от това се притесняваме. За да може България да навакса, за да може българския бизнес и българските граждани да наваксат с средния в Европейския съюз, ние трябва да сме от първите. Така устроени съюза, между другото. Господин Анастасов, само докато сме на тема енергетика, дали имате коментар по повод новината, че чешката прокуратура разследва сделката на ТЕЦ Варна, който е придобит от господин Доган? Теми от предизборни кампании на други партии, които си правят само на анти-ДПС риторика, цялата предизборна кампания, чешката няма прокуратура. Да коментирам. Всяка прокуратура, госпожо Златарева, е длъжна да разследва абсолютно всеки сигнал, който бъде подаден. Така е в цяла Европа. И естествено, всяка прокуратура го разследва. Това няма нищо общо с внушение. Но пак ви казвам, предизборни кампании на партии, които са под 4%... Не знам за какви внушения говорите, да. Нито за коя партия визирате. Да. Аз питам за това, което прави чешката прокуратура. Това питам. Чешката прокуратура, госпожо Златарева, си върши работата както всяка прокуратура. Когато някой подаде сигнал, тя разследва. Ако вие подадете в момента сигнал след това предаване към мен, независимо дали пред българската или чешката прокуратура, да кажете, те ще ги разследват. Тя реагира на подаден сигнал, който е във връзка с нашата кампания ли? Това ли правилно ли ви разбирам? Не, искам да кажа, че някои теми се планират във времето и се раздуват така, че някои партии, които нямат програми, както ДПС за предизборната кампания, да се опитат на база на анти-ДПС говоренето да си вдигнат малко процентите и да прескочат 4%-овата бариера. Не е наша тема. Това, което прави чешката прокуратура по повод ТЕЦ Варна, не е тема на ДПС. Точно така. Добре, обаче като заговорихме за избори. Господин Ахмед Доган е получил много номинации да бъде водач на лист. След толкова години извън официалната активна власт, ще ги приеме ли? Ще се върне ли действащата политика? Доктор Доган от 8 години не участва активно в политиката, откакто се оттегли.
Разбира се, нашите структури правят тези номинации като знак на почет, знак на уважение към делото на доктор Доган. Доктор Доган, все пак да не забравяме, че е един от хората, който пръв говори за НАТО България, имаше ролята като председател на ДПС да вкара България в НАТО, в Европейския съюз. Това е знак на уважение. Но правенето пак на спекулации на тази тема... Тоест, да. кое наричате спекулации, извинявайте? Ами вижте, казвам ви какво означава за ДПС номинацията на доктор Доган. Да, това е знак на уважение. Дали той би приел, дали това виждаме ще мине следващата в публичното стъпка. Пространство, че някои партии се опитват да използват доктор Доган като мишена. Няма да се получи. Доктор Доган си има специалното място в ДПС. Той затова е почетен председател. Тоест, той тази номинация ще е приема ли? Госпожо Златарева, доктор Доган от 8 години не участва активно в политиката на България. Тоест няма да приема тази номинация, да води листа, да води активна битка, ще остане на мястото почетен председател на ДПС. Така доктор ли? Доган има много по-специално място в ДПС. Добре. И няма да се връща в активната политика. И в историята на ДПС, и в заслугите си на ДПС, в делото на ДПС, като основател на ДПС. Мога да ви изреждам много. Не, ние знаем историята. Да. Ние знаем историята. Въпросът е дали би приел наистина тази номинация. В сърцата на нашите избиратели доктор Доган е изключително важен. Да. Така. Обаче и Делян Пеевски явно е много важен. Не веднъж ще го декларирали, защото и той също има номинации. Само че той ще ги приеме ли? Делян Пеевски е действащ депутат. Да. Трябва да го попитате него. Питам не за друго, питам и сега вас, защото вие сте тук. Не мога да говоря от името на никой колега дали ще приеме номинация или не. Има много номинации, нашите процедури са много демократични, много отворени. Всеки може да участва, всеки може да номинира и да се самономинира. Впоследствие, обаче, правото на самоотвод е само на човек. А вие имате ли такива амбиции? Моля? А вие? За? Не съм се самономинирал, не. Да, защото казах, има право да се самономинирам. А някой да ви номинира? Чувам, че някои са ме номинирали. Сега, дали това е вярно, ще видим накрая. Тече все още процес, отворене, не е коректно към всички колеги да говоря по темата. Добре. Благодаря. Господин Анастасов, готви ли се ДПС за властта да управлява? Да, ДПС доста сериозно се подготви, както виждате, със своята програма за това да бъде полезно на България. Готвим се, независимо, че не сме част от управлението, независимо, че сме в опозиция, да помогнем на България, да помогнем на България да не загуби тези пари, да помогнем на българския бизнес и българските граждани да имат шанс за растеж. Сега вие казвате, че ГЕРБ носят само щети. Колкото повече стоят в управлението, толкова повече щети носят на България. Това са думи, включително и на и вашия, и на вашия лидер. Това означава ли, че ДПС е безалтернативно? Безалтернативността в политиката е илюзорно понятие. Всеки има алтернатива. ДПС обаче е партия, която има много пряка връзка с избирателя си. И когато ДПС направи грешка, ние много лесно можем да отчетем. Така че, да, ние полагаме всякакви усилия да отговорим на очакванията на нашия избирател. А темата дали някой се опитва да създава алтернативи на ДПС, това вече нали, е различна тема. Това е външна тема, не е тема на ДПС. Но да, ДПС много внимателно се слуша в критиките на избирателите си и на обществото, когато се налага и си коригираме поведението. Само, че господин Анастасов, освен под прозорците на властта, протест имаше и под прозорците на господин Доган. Защо? Говорите за... За плажа Росенец. Моля да ме извините пак... Теми, акции на партии, които са под 4% и се опитват на база на анти-ДПС говоренето да си вдигнат малко рейтинга. Моля ви, нека не ги коментирам. Всяка една критика ли, която чувате за ДПС, я приемате като предизборна на партия, която не считате за нужно дори да коментирате? Не, но тези две теми, които споменахте, идват от едно и също място и то е доста познато. Доста познато в българската политика. Наистина не искам да коментирам други партии, всяка ви партия да трябва да направи партия, усилие. Отношението към ДПС. Добре, по друг начин ще задам въпроса. По друг начин ще задам въпроса. Има ли партия, която към момента сте чули, че желае да се колаборира с вас? Или напротив? Всички бягат от вас. Сякаш сте токсични. Както спомена и моя колега Йордан Цонев съвсем наскоро, това, че пред медиите някои партии използват анти-ДПС говорене, не означава, че не ни търсят за подкрепа, когато става дума за нещо важно за страната.
А сега търсят ли ви в тази ситуация, в предизборната или дори в мисъл когато, след изборите? Когато има важно гласуване в Народното събрание, както, например, трябваше да се гласува споразумението за бюджета за следващата година. Да, търсят ли? Може би то ние... за това и казва, че ДПС и ГЕРБ са малко като скачени съдове. Не, може би нали, не имаме една грешка към медиите, че не каним камерите, когато идват да ни, да ни искат подкрепа. Кажете, моля, сега, в предизборната ситуация и с оглед на вота, търсят ли ДПС? И кой ви търси? Във връзка с вота ДПС никой не го търси, защото на изборите ДПС се явява самостоятелно като партия. Имаме решение на Централния съвет. А след това за евентуална коалиция и за евентуално управление търсят ли ви? След това ДПС ще си напише домашното, както вече споменах. Имаме програма и със всеки, който има програма и има идея за възстановяване на държавността в България, е добре дошъл да преговаря ДПС. Дали другите партии са готови за това? Има ли някой, с когото ДПС не би влязъл в разговори за властта след... Националистите и фашистите, казвали сме го открито. Добре, този разговор ще продължи. Не слагаме точка, а много точи. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Така се разделяме. До утре. Останете с БНТ. Следва Тото.